Здравейте, добре дошли в днешния епизод, който ще правим анбоксинг на Diamond версията на Басо. Влиза в Brawl Stars и Лъчко ще оближи телефона за късмет. Така. Първо. Взимаме всички награди до накрая. Дайде. 500 PowerPoint. Охю! Сега ето го и първият ми стар дроп, който разбира се Rare. То какво друго ще ако не е Rare? О, така. Епик! Хайде, коинс! Още коинс! Брата, аз тук забукатях вече. Rare. Мейър. Суп. Опа. Аз обаче ще взема първо джемовете, да може да си купя нивата. Защото не съм завършил целия пас. Така ще взема джемовете и ще си завърша нивата. И тогава пак ще продължим с другото. Аз са 38 ниви. И купуваме целия пас. Оп. Не стига за една награда. Не, сега какво ще правим? И не стига за една награда, брат. Как така е, пич? Една награда не стига. Не, ще може ли ще и префърна да събирам за бъс? Да го имам. Прилича, малко и прилича на патица. Да! Приемам! Спира за бъс. Yes, please! Аре? Ето е новата патица! Не, нов скин. Да. Брат! Не, това е динозавър, май. Очко, колко ми гледахме пред лето ми. Така, идем от начало. Тук сте ги взели. Оп. Още малко имаме бъс. Мейър, супер мейър. Rare. Аре, само един епик ли ще имаме за този епизод? Епик, втори. Гри. Аз го нямам. Не съм събирал за него. Не че друго. О. Ям бъс. Приятели, ям бъс. Ей, то. Ще видите моментално. Имаме бъс. Точно. Сега! Вече имаме бъс, хора. Айде. Нов броер! И пак си събираме за мелодия. Продължаваме да взимаме. Ню спрей. Аз тук ще чудо да взема ли 1000 кредити да взема нов броер. И разбира се, ще взема нов броер, който ще е или Dynamite или някой епик. Я да видим. Взимам Dynamite. Силно, че те се забрал. Вече имам Dynamite и Boost.
Два нови бровара. Добре. Плеер иконка. Стар дропче. Супер е! Аз вече колко такива имам. 13 000! Кота! Толкова бързо! Гоблин. Какво пърдиш тук, бе? Ей! Нуна! Хора, опитвам се да стигна Legendary или Mythic Brawler. А така да не Brawler, а Star Drop, да може да ми се падне в Brawler. Осем 8074. Това е плането. Legendary! Айде! Нов Brawler! Бате! Поне да ми беше дал скин, отколкото от тапанавски гаджет. Скил. И гаджет тук изпрей. И аз вече сигурно натрупах 1000 коини. И така не 1000... 100 000. Вие казах 1000. И аз съм доволен от това. Имам 3 нови неща. Едното е Star Power на Шели. Другото е Buzz. И другото е Dynamite. Сега ще направим... Едва седи. Добре. Долу. Така. Така. И хайпърпъл. Това е. А другите ще са за Dynamite. Не може да си купа това да скачам обратно. И поне си купа това. Аз съм доволен от това. Сега за малко ще прекъсна клипа. Ще изпълня някои квестове, които да стигна до 50-то ниво. И пак ще снимам видео. Даже и цъкам си това ще имам. Айде, чао.